Много често хората, като дойдат, искат да бъдат финансово независими, финансово свободни и какви други такива едни философски разсъждения. Аз казвам колко? Какво би те направил финансово независим? С колко пари трябва да разполагаш на месец, за да си финансово независим? Не съм мислил. Нормалната инфлация, когато растат цените, това се случва тогава, когато една икономика е в подем. Тогава, когато има пари. Всички имаме пари. А защо лъжим сами себе си? Защото всеки се опитва да продаде нещото, което произвежда, дали ще бъде стока или услуга, малко по-скъпо и пробва. Ако това струва 1 лев, дали мога да го продам на 1,20 лев? Мога. И го продава на 1,20 лев, само че той не се е сетил само той. Всички по веригата се сещаме, затова инфлацията е нещо, което потребителските цени растат. Много се забавлявам, защото нямам обяснение как всичко около нас е по един начин, в България е по друг начин. Или по-късно идват нещата при нас, или пък може да сме някакви уникални в момента индивиди. Обикновено от правителството и хора, които са в политиката и казват, че цените няма да пораснат. Как така решиха, че няма да пораснат, когато цената се определя, аз съм частен собственик и аз си определям каква да бъде цената в моя собствен магазин. Това, да покажеш по-добър стандарт от толкова, колкото можеш да си позволиш, е от тези две ламинирани табелки, които казват, нещата не са такива, каквито изглеждат. Не следвайте този модел на този човек, защото наистина нещата може би не са такива, каквито изглеждат.